Здравейте, здравейте! Днес ще ви покажа как да декорираме бутилка с горещ силикон. Много лесно, много бързо и аз намирам лично резултата за много успешен. Ето я декорираната бутилка. Значи, просто елементарно за правене. Ето така ще ви я покажа. Просто с горещ силикон и малко боя спрей. Да започнем. Значи, за целта ще ни трябва бирена бутилка, празна, разбира се, пистолет с горещ силикон и златна боя. Значи може да изберете каквато си искате. Може да е сребърна, може да е златна, може да е бронзова. Препоръчвам ви все пак металните цветове много по-добре стои. Значи, като рисунък може да си изберете каквото си искате. Абсолютно няма никакво значение. Аз ще направя каквото мога. Извинявам се, ако излизам извън камерата. Просто е малко сложно. Имайте само предвид, че отива много лепило за едно такова начинание, така да се каже. Отива наистина много лепило. И да си кажем, внимание с горещия силикон. Ето. И свърши. За жалост. Да се заредим с още. Месени къси заготовките. Значи, ако имате малко повече търпение, може да си направите и рисунък. Всъщност, нарисувате си върху стъклото това, което искате и просто после минавате с горещия силикон. Така. Ами, ето ви един пример за това. Изчакваме да изстине и после с цвят по ваш избор просто напръсквате бутилката. Другия вариант е да минете, да боядисате цялата бутилка с акрилна боя, с една гъбичка, леко и отгоре, примерно в черно, и отгоре с суха четка просто да минете по контурите на горещия силикон с сребрист цвят. Но това вече са по-специални ефекти.
които оставам на вас да решите как да направите. Всъщност, ето и резултата, който ще се получи след като бутилката бъде бодисана. Така, надявам се, че това видео ви е харесало. От мен чао и до следващия път!